Ние сме в 21 век. Иновативните технологии се развиват с много големи скокове и изглежда, че нямат граници, особено в Китай. Но много китайци, като техните предци, живеят в землянки и всяка година има все повече и повече такива екстремни хора. Това се дължи на факта, че обеднелите хора не могат да закупят или построят пълноценно жилище и търсят алтернативни начини за решаване на жилищните си проблеми. Най-бюджетната от всички налични технологии се оказват землянките или Яотунг, която все по-често може да се види в предградията на мегаполисите или в гористите местности. Как живеят децата в подземелията на модерността и наистина ли е възможно да спестим толкова много? За всичко това ще разберете в това видео. Въпреки факта, че Китай е световен лидер в развитието на технологиите и икономиката, това не изключва факта, че в страната повече от 100 милиона души живеят под прага на бедността и същият брой не винаги разполагат с достатъчни доходи за комфортно съществуване. За такива хора е особено проблематично да придобият собствен покрив над главите си, защото не всеки е съгласен да живее в подвижни клетки или стаи за ковчези с площ от 1,5 до 2 квадратни метра, сред тълпата от бедни и тежко работещи работници. Изобретателните хора се опитват с всички сили да намерят алтернативни начини за създаване на жилища, тъй като традиционните недвижими имоти те вече не могат да си ги позволят. Вече са стигнали до там, че са си спомняли древният метод за изграждане на землянки – Яодун, който означава пещерна къща, в които китайците са живеели, особено след като традициите за изграждането на подобни жилища идва от Средното царство. Около 30 милиона граждани на страната все още живеят в пещери и землянки. Вярно е, че някои селища вече изобщо не са като тези, които са били построени преди хиляди години. Такава трансформация се дължи на факта, че постоянното желание за комфорт и модерен живот оставя отпечатък върху подобряването на дома, дори да е под земята. Китайците коренно са променили стереотипите си, които са се появили при споменаването на такъв вид строителство в техните землянки. Също те нямат прозорци и висока влажност. Няма как да видите мухъл и влага, печки, глинен пот или дървен таван. Тези, които имат работа и долу-горе приемлив доход, се опитват да оборудват напълно приличен интериор, докато централните комуникации са свързани с подобни селища, което означава, че има вода, електричество и дори интернет с телевизия. Цивилизацията се обяснява с факта, че съвременните подземни села са разположени в близост до големите градове, така че хората да могат да работят и да могат лесно да се придвижват. Те се намират в земите на предприемчивите собственици на земи, които организират доставката на всички тези предимства. Разбира се, трябва да се плати за всички тези услуги, но тъй като няма наземни структури, няма други такси и данъци за обитателите, като се има в предвид, че самият процес за изграждане на землянките е много прост и многократно по-евтин от традиционните къщи, тъй като не е необходимо създаване на основа, изграждане на стени и да се правят покриви. Освен това, подобен дом може без проблем да се нарече пасивна къща, която е с естествена топлоизолация, без стени гледащи навън, и те са идеални ефективни жилища, които спестяват много пари за отопление през зимата и охлаждане през лятото. Вярно е, че ще трябва да похарчите пари за надежна вентилационна система, тъй като няма прозорци и е невъзможно да се организират свободни течения и е необходима постоянна поддръжка за поддържане на глинени съдове. Ако къщата не се поддържа, може по всяко едно време да се срути и възстановяването ще отнеме много пари и време. Като се има в предвид, че огромен брой китайски граждани живеят в землянките, не е трудно да се досетите, че има цели села във всички провинции на страната. Но едно от най-големите и удобни селища е селото Янзалин, модерно подземно село с площ от 2400 квадратни метра. Не се е появило спонтанно. То е било издигнато от собственика на земята, който се е опитал да направи всичко да изглежда прилично и да прилича повече на жилищен комплекс, в резултат на който на територията му са проектирани 9 улици с подземни помещения, в които са създадени общо 300 стаи с площ от 5 до 10 квадратни метра. Такъв хостел от мини апартаменти се е превърнал в убежище за самотни хора и дори семейства, които плащат на собственика от 50 до 170 долара наем в подземните апартаменти. Ако сравните цените с наемането на традиционни жилища, тогава в Пекин, например, ще трябва да платите 650 долара за малко студио в покрайните на града, а в центъра на столицата ще ви поискат до 2800 долара за стая на месец. Такива цивилизационни села все още са рядкост
редкост. В по-голямата си част има пъстри землянки в незаконни селища, но има и древни села, чието история на създаване датира от бронзовата епоха. Например, в горите на провинцията Шанси, където китайската нация се е зародила, там все още има подземни села. Животът е коренно различен от съвременните села. Тук живеят предимно стари хора и такива, чието доход е не повече от $1 на ден, което означава, че нямат пари за организиране на комфортен живот. Често входът на подземната барака дори не покрива и самата врата. Да не говорим за други предимства или съвременни комуникации. Археолозите твърдят, че първите землянки са се появили тук преди 4000 години, въпреки че през този период те са били преустроени, но не толкова често, както се изисква, предвид отдалечеността от големите градове. В селото не са останали млади хора, а старите хора се издържат само благодарение на факта, че самостоятелно отглеждат домашни животни, зеленчуци и плодове. Само предприемчивите хора успяват да печелят доходи, дори от такъв оскъден жилищен фонд. Правителството не обръща внимание на условията на живот на малките деца в подземието, но е решено да спаси старото село. В момента най-дълго оцелелите къщи са над 300 години и те автоматично се признават за културно наследство и района е обявен за защитна местност.